Здравейте, аз съм Пепи GameBG и днес изтеглих нова игра, всъщност вчера, но днес ще играем на нея и то в клип. Стендъв, както виждате, сигурно много от вас се знаят. И да, днес малко ще поразцъкаме на нея. Виждате, това са моите скинове. Доста съм слаб още, но какво се прави? Ще се развия. Да. Мисля вече да почнем с играта. Ще играя на... Няма ми да се натисне. Добре, сега ще играем в тимове. Сме от... явно сме от добрите. Тук да се избера моето оръжие. Така. От началото. Ще ме пуснат явно с това. А това гърми нашия. Абе, той не умира ли, бе? Добре, умира. Ама... той ще ме цели, а? Ще ме целиш ли? Къде си е? Опа, добре. Добре, той явно не ни вижда. Ние го ковем и ако той... направо ни направи на парчета. Няма ли да ни спомня с нашето оръжие? Защо? Виждате тук един нахалник? Не, той от нашия отбор. Добре. Тук ми имам спална. Айде, ела. Така. Не. Ела. Айде. Изяде кошо ми. Не. Махни се 100 с калашник, бе. Стой. На дистанция. Айде, бе. Сега нека проверим защо не ни пускат с нашето оръжие. Айде са, край. Да ги видим. 4 живот. Тя направо ме разкатах. Айде. Добре, бе, цели един друг ме цели мен. Значи... Хубавото е, че бързо се разпалва. Всички се разпалват бързо. Сега да видя къде са. Ще решкам го да правя. Така, това цели по... ти! Айде, бе. Това от моя ли отбор беше? Хубавото е на баретите, че са с армори. Но мен нещо не ме кефи да съм от тях. Той го залепиха за стената. Мен целят, бе. Тебе. Айде, 2. Чудесно. 3. То поне да го решна. Айде, бе. Нищо. Да, и тук избрах да я моби взе, мисля, че е най-добре, понеже там няма копче. Тук мога много лесно да ни хедшотнат. То да дойде. Сега ще го... Сега ще ви... Айде, бе! Добре, някой ме страйкна. Много злобно. Добре, за сега, не знам. Сега ще ви кажа да, не, равни сме. Водят ми се, няма. Сега ще ги изравним. Някой цели отдалече. Сега да дойде. Добре, бе, хедшот на кома и той му уби. Кил за кил. За сега сме направили 8 кила и 6 пъти са ни убили. Така. И през това време, ако ви харесва играта, пишете в коментарите дали да продължавам да снимам на нея.
Да, и това е като изцяло, което искам да направите. И да, и втория клип може да видите интрото ми и аутрото, ако успея да ги сложа. Значи през нощта търсих как да ги сложа и най-накрая ви намерих. Просто много съм щастлив. Тото е, че стигнахме много сабскрайбъри, нямаме интро нито аутро. И това мен доста ми изнервеше. Айде де. Еми, това беше играта. Мисля още една да подсъкаме, още една. Но до тогава ще стопирам клипа и като почне играта ще се върнем отново. Да, здравейте отново, този път ще сме терористите. Все пак малко разнообразие. Добре, пак с това оръжие си се пускаме. Айде сега да ги направим на кайма. Да. Това е същия терен. По същия терен ни се падна. Много гадно, исках някой друг за разнообразие. Абе, не мога ли ви цепна, бе? Добре, убихаме с розов калашник. Чудесно. Абе, наши какво правите тук, бе? Добре, от тук ще гледам да ги цепа, пък имам черна картуна. Айде, то пък избия. Значи, много съм зле в преточването към някой. Много, много зле. Да, и да ви кажа, няма стигне целият клип. Няма стигне клипа за цялата игра, така че по едно време ще я спра и към финала ще се върнем. От сега ви предупреждам, защото няма стигне изобщо клипа. Това от нашата е, може би. А този мръсник... що не мога да убия, бе? Добре. Тази лисица тук ще дума. Айде, бе. Елама. Добре, бе. Някой тук ме застреля на месо ме направи. Определено хич не съм добър на тази игра. Абе, тази лисица тук, що никой не мога да убие, бе. На ти, бе. Уха. То нахалник отгоре наш ли? Добре. Този откъде се взе? Не. Натиснах нещо, без искам. Убихме го. Този нахалник. Дали да не стоят в тази кутия тук? Мисля, че няма да е. Не, няма да е добра идея. Няма. Направо си. Тази игра просто много зле се справим. Виждате. 2 кила и 5 пъти сме убити. Айде. Това беше лесен. Това по какво стреля ви? Явно той пълно изчезнал. Къде е добро място за крие, не мога да разбера. Това... Добре, със снайпера му убиха. Дали ние да не го сложим нашия? Колебая се, ама много съм зле с снайперите, така че не знам, си помисля. Добре, този го убихме. Самата става тъмно. Айде, излез. Може би щеше да е по-хубава играта, ако можеше отблизо да го удариш с оръжието. Мисля. Да. Добре, той от нашите ли беше, не знам. Определено тук горе изобщо не е добра идея да се стои.
Айде, 1-1. О, не 1-1, защото някой се беше покатерил на тази сграда от среща. Да, стопирам клипа някъде за 2 минутки и ще се върнем. До след малко. Здравейте, нещо много небрежно постъпих и те ни биха, мислих да пусна клипа точно сега. Просто не забелязах, че направиха 50 кила, ние само 20. Направо ни размазаха, но за да се реванширам, утре ще снимам на Clash of Clans и пишете в коментарите, много е важно, дали да снимам на стендъв. Да, и това е от мен. Ако ви харесва клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен. Ако имате също някакви въпроси, пишете в коментарите и до скоро виждане. Чао!